Minecraft Pocket Edition, оцеляване епизод 2. Снимам ги едно след друго. Миналия епизод убих Майнбос, което сега как го правя, за което много съжалявам. Сега ще го върна. Стига. Първо ще... Бе, кой ме удра? Бе, шибания скелет долен. И така. Сега ще го побия. Сега ще го изнасиля. Сега ще те изнасилиме. Карай. Атака. Хайде, уяй, гори там. И левели. Леле, всичките левели аз сега ги загубих заради тебе. Леле, забрах 37 лева. Аз съм 38 лева. 38 лева. Да, 8. Факи. Що ми взе левел хирка? Няма. Ще те убия. Няма да ме убиеш. Опа, съм на малко, не. Help me. Fuck you. Ще те убия. Казах ти, че ще те убия. На малко ляга. Fuck you. Аз бех 38 лева. Сега кой си? Пети. Fuck you. Събрах си малко неща. Много силен човек. Що му убива? Аре, там ти една брадва. Имам си. Какво ми става? Бъгваш. Я. Стига, показвай тази. Изчакай малко. Добре, чакам те. Изчакай. Ха, сега ще те убия. Сега си умери сметката. Приготвил съм ти мазни изненада. Какво приготви? По-добре не идвай. Какво приготви? Не искаш да знаеш. Това е изненада. Изненадата не се разваля. Гледай го, не ме бий, бе! То ми хабиш само айрана, бе. Не ме бий, бе, гадняр! Гадняр, трябваха ти брони, бе, гадняр! Ще си направим. Чакай, бе, брони, гледай го. Вземи панталгащите. Оставяме само по чорапи, шлеми, блуза. Късти, бе, гадняр. Така, ти. Гледай го. Аме. Се направо, че виж. Гадняр. Аз ли съм гадняр? Да. Бе, много си гаден. Аз ли съм гадняра, бе? Да, добре, поне този път ми дай нещата. Дай ми нещо. Частен номер ми звъни. Ще запиша на частен номер. Ало, кой си ти, бе? Ало, Кой си? кой си ти, бе? Кой си, бе? Познавам те. Оги. Беше прекрасно. Може да го повторим. Не, Оги. Бах ти вчера, айде чел. Ами кай, аз Оги, бе. Може да го повторим. Не, пак ме изнасилва. Оги, вчера те бах сега. Беше прекрасно. О, май гаш. Чао. Кой си? Чао. Чуваме, не, аз съм Оги. Знаеме. Знаеме. Добре. Знаеме, че си Снимаме клип, айде, чао. частен номер ми звъна. Браво. И заради него ми спре видеото. Браво. Чакай, бе. Яка. Кой си ти, бе, майнак? Яката добър. Кой ли ще я бара? Кой? Ти си с обувки, не е честно. Хангар. Тук... Ау.
Що не реагирам, трябва да бягам. Визовите ще ме изнасили. Сега виж сега как ще насилим. Тук има меч. Даже ще правим два меча. Сега ще видим какво ще Искам стане. лопата, искам меч. Имам 3 меча. Сега отивам напротив, Разкари се, изнасилвам. тъпо зомби нещастно. Сега отивам напротив, изнасилвам. Чакай, тук е Лада помогнеш едно зомби и искаме изнасили. Чакай, бе! Гадняна! Сега чакай, Това мисля сега. на всичко от епизода, ако ви е харесало, дайте Чакай, лайк. зомбито ме засили! Абонирайте се, чак само помогна и спирам клипа. Готово, аз го убих. Добре, чао. Аре. И ще се върнем в следващия клип, който това е втори епизод на Майнкрафт предаване. Ако ви е харесало видеото, лайк, subscribe, чао!